Синът на Мелбърн. Човекът с половин тело, отрязано надолу през корема, повдигнат върху мъничко седло, което тежестта му да поема. Пристъпващ върху дългите ръце, краката заменили по неволя, с мъжествено и светнало лице, с по-твърда и от камък воля. И в дръзкото упорство да е жив, в жаждата да бъде пълноценен, видях духа му в болката красив, величествено горд, почти неземен. В този дяволски обречен мъж съдбата си поел с усмивка лека, съзрях плода на Бога вездесъщ, духът на Негово величество, човека.